Господин Кирилов, имате очевидно доста положение. Какво ви попречи обаче завършващи удар? Не беше достатъчно добър. Успеете по едно специфично срещу? Определено имаше ниска ефективност днес в нашата атака. Не завършахме атаките по най-добрия начин, най-правилния спрямо днешния терен. Търсихме сложеното игране в последните 20 на метра, а там нещата трябваше да се опростяват, трябваше да се центрира топката в определени зони и да се търси удар към противниковата врата. Мисля, че това беше една от основните причини. На другия полюс противника показва доста сериозна ефективност и се умя да се завърши атаките с добри голове. Господин Киров, и ваши отбори, този норвежки, са отбори, които обичат да играят с топката, обичат да се подават, правят бързи атаки. В този ред на мисли, този терен, поне според мен, не е разполагаща такава игра. Имаше ли вариант мачът да не се играе, тук да се играе, примерно, в командния стадион? Такъв вариант не е коментиран. ЦСКА 1948 домакинства на този стадион. Но не мисля, че чак толкова и пречеше. Получиха се така доста преходи от двата отбора в фаза атака. Просто ние ги завършахме по неправилен начин, докато противника на другия полюс опростяваше нещата и завършваше с точни удари. Удари, които на нас ни липсваха днес в отбоя, са точността на нашите удари. Няма как да ни изненада. Играем се срещу съперник, който е един от най-титулованите в българския футбол в исторически план, затова че никой не може срещу тях да си позволи да помисли, че по някакъв начин няма да е на 100% мотивиран отбор на Левски.